Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, днешния ден, 17 май, Българската православна църква прославя светите баташки мъченици. Тема на разговор в минутите след 8 и 10. Студиото тогава очакваме професор Станислав Станилов, народен представител от коалиция Обединени патриоти. По-късно в минутите след 8:30 ще си говорим относно това доколко е възможен рестарт на проекта АЕЦ Белене. С какво участие ще се случи той? С руско, италианско, китайско? Кой ще бъде основният инвеститор в проекта? Ще участва ли държавата и ако участва с какъв процент? Какви са ползите от проекта АЕЦ Белене? Отново повдигаме тези въпроси. В минутите след 8:30 студиото очакваме енергийният експерт Никита Христов. Драги зрители, пишете ни винаги на сутрин @alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Палестинската администрация отзова основния си представител в Вашингтон. Хюсам Зумлот, това съобщава Сошите прес. По нареждане на палестинският лидер Махмуд Абас, Хюсам Зумлот напусна Съединените американски щати. За сега не се уточнява кога палестинският дипломат ще се върне в Съединените щати. Когато те, САЩ, откриха посолството в Йерусалим, възникна необходимост ние също да вземеме решение. И това беше нашето решение. Обясни важната стъпка ръководителят на администрацията на Външното министерство на палестинската автономия Рияд Малики. По-рано излезе съобщение, че ръководството на палестинската автономия възнамерява да подаде съдебен иск в Международния наказателен съд, обвинявайки Израел в извършване на военни престъпления заради изграждането на населените пунктове в окупираните територии. Припомниме, че преди дни Израел се състоя тържествена церемония по откриването на новото посолство на Съединените американски щати в Йерусалим. Междувременно на границата на ивицата Газа палестинци проведоха масови протести, които не минаха без блъсъци. В резултат на протестите между палестинските граждани и израелските войници, които стреляха срещу протестиращите, са загинали над 60 души, а над 2200 палестинци са били ранени. Драги зрители, в Сочи руският президент Владимир Путин проведе заседание по въпросите на отбраната и развитието на въоръжените сили на Руската федерация. Президентът Путин заяви, че най-новите въоръжени системи ще позволят на Русия да поддържат стратегическия баланс цели десетилетия. През последните години направихме много за укрепването на въоръжените сили. Тяхната структура и численост се оптимизира и редовно се извършват внезапни проверки на бойната готовност на всички видове войски. Систематично се оборудват части с нови оръжия и техника, отбелязва Владимир Путин. По думите му, през тази година бяха демонстрирани руските перспективни модели и оръжени системи, които нямат аналози в света. Те многократно увеличават възможностите за обезпечаване на сигурността на Русия. Прогресът на тези системи беше обсъден и на предишните ни срещи. Знаем, че те са в различна степен на готовност. Ние ще продължим да държим тези въпроси под постоянно внимание. Очевидно е, че трябва да продължим напред, да модернизираме последователно армията и флота, да ги развиваме във всички основни области, каза още руският президент. Той отбеляза, че безспорно ключово значение за руското въоръжение имат стратегическите ядрени сили. В съответствие с плановете на Държавната програма за въоръжение, тази година ще продължим да заменим ракетните комплекси Топол с най-новия комплекс Ярс. До края на месец декември с тях трябва да се оборудват 14 ракетни полка, отбеляза още президентът на Русия Владимир Путин. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров бе на посещение в Иран, където проведе срещи на високо равнище. По време на визитата си той разговаря с първият вице-президент на Иран Ешак Джахангири за потенциала на развитие на търговско-економическите взаимоотношения.
Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на Атака Волен Сидеров бе на посещение в Иран, където проведе срещи на високо равнище. По време на визитата си той разговаря с първия вицепрезидент на Иран Ешак Джахангири за потенциала за развитие на търговско-икономическите взаимоотношения. Лидерът на Атака Волен Сидеров гостува и в иранския парламент. Там бе посрещнат от председателя на групата за приятелство с България, господин Али Бейги. Двамата обсъдиха отношенията между страните ни. За първи път съм в Иран. Позицията на партията ни е за по-широко сътрудничество, но и по-голям суверенитет във външната политика. Ние сме член на Европейския съюз и НАТО, но не пречи да поддържаме приятелски отношения с страни извън Евросъюза. За нашата партия е важно да развиваме икономически отношения с Русия, Иран, Китай. Сега сме част от управляващата коалиция в България и ще се опитаме да влияем в тази посока, заяви Сидоров пред иранския депутат от консерваторите. Пред колегата си Сидеров обясни, че Атака поддържа добри отношения с подобни партии в Европа, като Северната лига в Италия, Партията на свободата в Австрия, Фронт национал във Франция и трябва всички да се съберат в един алианс. Ще се радвам да получим подкрепа и от Иран, допълни още той. По думите му, докато сме домакини на Европейския съюз, трябва да повлияем за отношенията между Иран и Съюза. Това е добър шанс за двете страни. Има български компании, които биха работили с удоволствие с Иран и хората от финансовите среди трябва да работят в тази посока. Историята е доказала, че санкциите не са решение и не работят. Европейският съюз ще се еманципира от Съединените американски щати и ще има добри възможности за сътрудничество. Лично се ангажирам да работя в тази посока, допълни Сидеров и покани Бейги и негови колеги от консерваторите от иранския парламент на гости в България. Освен това, председателят на Атака изтъкна, че от особено значение да се открие директна въздушна линия София-Техеран и трябва да се работи за по-скорошното осъществяване на връзката. От своя страна, иранският депутат заяви, че правят всичко възможно под формата на групите за приятелство да развиват отношения и за тях България е много важна страна. Сидеров присъства и на откриването на ирано-български бизнес форум в Техран. Събитието се проведе при засилен интерес от над 150 ирански фирми и е с цел да насърчи директните контакти между бизнеса от двете страни при създаване на благоприятни условия за развитие на двустранните търговско-икономически отношения. Съществуват значителни възможности за засилване на двустранното търговско-икономическо сътрудничество с Иран. Вярвам, че все повече ирански компании ще се възползват от предимствата на България като дестинация за бизнес и инвестиции. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов по време на ирано-българския бизнес форум, който се проведе в Техеран при засилен интерес от над 150 ирански фирми. Министър Караниколов изтъкна, че форумът дава отлична възможност за представяне на предимствата и качествата на продуктите, производствените технологии и ноу-хау, използвани в двете страни. Обръщам се към българските фирми с призив да се възползват пълноценно от предоставената им възможност и да проведат деловите си срещи, обсъждайки съвместни дейности в търговията и сътрудничеството, подчерта Караниколов. Той добави, че иранският пазар е ключов със своето стратегическо разположение между Близкия изток, Централна и Южна Азия и население от над 80 милиона жители. През 2017 година търговията между България и Иран отчита стойност от над 117 милиона щатски долара, което е увеличение от над 14% спрямо 2016. Вносът от Иран също отбелязва увеличение от над 112 милиона, което е повече от 58 милиона щатски долара. Докато износът на България за Иран за 2017 година възлиза на 58,8 милиона щатски долара, заяви Караниколов. Той допълни, че страната ни е готова да окаже подкрепа на иранските фирми, които желаят да инвестират в България в сектори, осигуряващи високо добавена стойност и повишена конкурентоспособност на икономиката. Икономическият министър подчерта, че България има потенциал да привлече ирански инвестиции и да предостави благоприятни възможности за дейности в редица области, като информационни и комуникационни технологии, електроника и електротехника, машиностроене, авточасти и високотехнологични промишлени производства и услуги, селско стопанство и хранително-вкусова промишленост, транспортна и логистична инфраструктура и туризъм. По време на визитата министър Караниколов проведе срещи на високо равнище с първият вице-президент на Исламска република Иран, министърът на пътищата и градоустройството, министърът на икономиката и финансите, министърът на петрола. По време на срещите бяха подчертани добрите взаимоотношения между двете страни и потенциалът за развитие на търговско-икономическите взаимоотношения, както и провеждането на първото заседание на съвместната комисия за насърчаване на инвестициите.
Евросъюза, драги зрители, възнамерява да премине при заплащането на нефт от Иран от американски долар в евро. Разполагам с информация, че Европейския съюз възнамерява да премине от американски долар на евро при разплащане на доставки на ирански петрол. Цитира РИА Новости думите на дипломатически източник в Брюксел. В същото време премиерът Бойко Борисов разпореди да се изплатят заплатите на лекарите от болниците във Враца и Ловеч. Той заяви това в началото на правителственото заседание вчера, директно към министъра на здравеопазването Кирил Ананиев. Борисов е възмутен, че лекари, и то в две болници, са оставени без заплати от февруари месец. Затова е поискал от Ананиев първо да изплати заплатите на служителите и след това си правете реформите, допълни Борисов. Ако и на тебе от февруари ти спрем заплатата и ти ще си недоволен. Затова направете така, че хората да си получават заплатите, намерете такъв инструмент и след това стабилизирайте и ги реформирайте. Вината в тея, които са ги довели, не случайно има задържани, обвинени, включително и представители от нашата партия с обвинение, така че виновните си получат заслуженото. Не може да накажеме хората там, за това, че капаво е било ръководството. Репортер на телевизия Алфа Николай Караколев сезира Комисията за борба с корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика към 44-то Народно събрание заради противообществените действия на БСП на 9 май. Телевизия Алфа даде една седмица, в която народните представители на БСП Таско Ерменков, Георги Свиленски и Славчо Велков можеха да се извинят на бития ни репортер Николай Караколев. Вместо да го направят, те продължиха с вербална агресия, която бе съставена от заплахи, обиди и лъжи. Стой далече от мен. Това заплаха ли? Не, предупреждение. А, предупреждение след това заплаха. Дали ще останете жив? Дали ще останете жив? Това имах предвид. Стойте по-далече от мен, Бога ви моля. Мирише ми. Да ви вземе ризата потната от онзи ден, защото ви щяхте да ни удушите. Днес репортерът ни подаде писмена жалба, в която бе прикрепен и диск с видеокадри, в който се виждат недопустимите агресивни действия на депутатите на БСП. Приехме вашия сигнал. От тук нататък сигнал ще бъде предоставен на вниманието на членовете на комисията и те ще вземат по-нататъчно решение. Разбрахме, че един от тези депутати, срещу когото сме подали сигнал, Таско Ерменков, има и други провинения, дори е бил наказван от комисията. Така е, да. Той е видимо и на сайта на комисията. Този народен представител е наказан един път на основание на член 153, алинея 1 от правилника за Народното събрание. Той е наказан с забележка, доколкото разбрах. Да, това е най-лекото наказание според този член. Възможно е този път членовете на комисията да вземат и някое друго решение. Най-тежкото възможно отстраняване от 1-3 заседания на комисията. Ето го и изказването на Таско Ерменков към Антон Тодоров, за което бе наказан червеният депутат. Един политически травестит, когато гледаш миналото, виж преди всичко себе си и своите роднини, които са престъпници и осъждани, преди да излезеш тука на тази сцена и да превръщаш тази трибуна наистина в един позор. Телевизия Алфа ще продължи да търси правата си по надлежния ред, а зрителите ни първи ще разберат всичко най-интересно по случая. Народният представител от БСП Александър Симов се противопостави на агресията сред депутатите на социалистите. Той заяви, че не е нормално поведението на народните представители Таско Ерменков, Славчо Велков и Георги Свиленски срещу репортера на телевизия Алфа Николай Караколев. В кулоарите на Народното събрание открихме един от малкото депутати от БСП, които открито споделиха своята позиция относно скандала на 9 май пред паметника на Съветската армия, когато депутати на социалистите биха репортер на телевизия Алфа. Народният представител от БСП Александър Симов, който също е и журналист, защити колегите си от медийния бранш и нападна колегите си от политическия спектър, а по-точно биячите от БСП. Господин Симов, здравейте! Подобрявате ли това, което се вижда тук на снимката? Продължаваме ли с темата? Ами не, защото не бяхте много сигурен какво точно се вижда. Ето, вътре има по-интересни снимки. Как ме ударят, блъскат, ме дърпат, ме вземат ми микрофона. Вие също сте журналист. Нормално ли е на един журналист да му се вземе микрофона? Не. Не е нормално. Това е моя позиция. Не е нормално такова поведение спрямо журналист и колегите ми тук прекаляват.
Симов обясни на своите колеги чрез нашия ефир, че в нашето общество трябва да има граници и те може да спорят с журналисти, но не и да им посягат. Няма да коментирам колегите, ще го заявя принципно. Журналиста не може да бъде пипан с нищо. Това е моята позиция. Журналиста може да спориш, може да недоволстваш, може да се гневиш пред него, но не и да стигаш до, как да го наречем, до физическо съприкосновение. Защото в крайна сметка трябва да има някакви граници в това общество. И една от тях е, спорете с журналистите, не ги докосвайте по никакъв начин. Уважаеми зрители, правителството даде зелена светлина на проектите за закупуване на нови бронирани машини и на минимум 8 изтребители за нуждата на армията. Двата проекта са на обща стойност от 3,2 милиарда лева. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов заяви очакванията си до края на тази година да бъде сключен договор поне по един от проектите. Първият проект на Военното министерство предвижда закупуване на основна бойна техника за сухопътните войски на стойност от 1 милиард и 500 милиона лева. Машините ще бъдат произведени в България и ще се поддържат от български предприятия, а плащанията ще бъдат разсрочени за период от 12 години. Вторият проект предвижда закупуването на нов тип боен самолет, минимум 8, като по думите на вицепремиера Красимир Каракачанов, машините могат да са нови или втора ръка. В проекта ще бъде посочено да бъдат поканени както досегашните участници Gripen, F-16 и Eurofighter, но също така да се отвори процедурата и за нови потенциални участници. Към момента 6 фирми са проявили интерес към проекта за изтребителите, посочи министър Каракачанов. Новите изтребители ще бъдат изплащани в продължение на 10 години. Одобрените днес проекти ще бъдат внесени за разглеждане в Народното събрание. Ако няма забавяне в парламента, според Каракачанов е възможно до края на годината да има сключен договор поне по един от тях. 46% биха искали правителството да изкара пълен мандат, докато едва 26% искат предсрочни избори. Това стана ясно от проучване на агенция Медиана относно обществените нагласи през месец май 2018 година. Националното изследване е проведено на 9 до 14 май сред 1001 пълнолетни граждани чрез интервю лице в лице. Управлението е успяло да укрепи своите позиции през последните два месеца, след като проучването сочи, че разочарованието от правителството за този период е намаляло с 4%. Вероятно, за стабилизацията на управлението допринася и умерената позиция на страната ни по случая Скрипал, както и постъпките за преразглеждане на мораториума за АЕЦ Белене. Според проучването, 81% са на мнение, че България е заела правилна позиция да не експулсира руски дипломати, докато едва 5% не подкрепят позицията на страната ни. 54% пък са на мнение, че АЕЦ Белене трябва да бъде построен, докато 14% са против. Средната оценка на правителството също се е покачила от 3,35 през март до 3,44 през май. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, следващите минути ще си припомним интервюто, което даде Димитър Маргаритов, председател на Комисия за защита на потребителите, специално за телевизия Алфа. Господин Маргаритов, първо похвали и комплименти лично от министра на земеделието, храните и горите, господин Порожанов. Направихме пространно интервю по актуални теми миналата седмица. Цитирам него, Българската агенция по храните и конкретно пък Комисията за защита на потребителите вършат изключително оперативна работа. Първоначалната тема беше двойния стандарт, така нашумялата напоследък в последно време. Това, което е новината от министъра, ще заложим нови изисквания за българския пазар в нашите наредби. Хубавото е, че вече имаме действия от страна на Европейския съюз по въпроса за двойния стандарт при храните. Новите директиви трябва да бъдат максимално приети от Европейския съюз. Той е оптимист, че скоро ще споразумеем, така както за двойния стандарт, така и за цените. И към вас въпросът, кои ще са реално основните акценти при промяната на директивите за нелоялни търговски практики и как ще преведете на обикновения потребител термина New Deal? Най-напред благодаря за оценката. Тя е както чест, така и отговорност, защото действително в последните месеци, може би дори вече и година, съвместно с колегите от Агенцията по храните свършихме доста работа, най-вече по отношение събирането на една база данни, достатъчно широка, достатъчно обективна, която да послужи за анализ и за изводи. И действително, оказа се, че
има определени проблеми и този проблем, както беше и мотото на проведения неодавна форум на най-високо равнище, този проблем трябва да бъде поставен на маст, за да може да стане ясно, че има нужда и от решения. В този смисъл, предложеното към момента от Европейската комисия, поне като подход решение, мисля, че е доста адекватно, защото то практически предвижда нелоялна практика да бъде и онова действие на производители, дистрибутори и търговци, при което продукт с една и съща търговска марка се предлага на различните пазари в рамките на Европейския съюз с различно съдържание. Понякога с доста съществени отклонения, както между впрочем показа и резултата от изпитванията, които бяха направени през изминалите месеци. И когато това вече бъде така, ние ще можем като контролен орган, не винаги в резултат на сигнали, но и по кампании, които бихме провеждали, да установяваме дали такова нещо е налице и съответно да бъде наложена санкция с установяването на такава нелоялна практика. Има един детайл, който също е важно да споменем, и това е, че ние трябва да разполагаме с една методология, въз основа на която да може ние и колегите, които имат отношение към различните продуктови групи стоки, да преценяваме доколко става въпрос за отклонения, представляващи нарушения на закона. Такава методология, поне в това увери еврокомисаря Юрова, която беше в София неотдавна, такава методология вече се разработва. Единна европейска методология, да, както я наричате. Да, когато ние бъдем снабдени с нея, не би било проблем да установяваме наличието на такъв тип нелоялни практики и да докажем евентуалното наличие на различни стандарти, което би трябвало да бъде преборено по този начин. Увеличаване на размера на санкциите при нелоялни търговски практики до сериозния ръст на санкциите до 4% от годишния оборот. Разбрах, че това се предвижда. Ще се стреснат ли търговците? Да, това според мен представлява още една добра мярка. Между другото и тя част от New Deal, както и предходната за промяната в директивата за нелоялните практики по отношение на двойните стандарти. Това е за мен една справедлива мярка. Само да напомня, че към момента колегите от Комисията за защита на конкуренцията разполагат с този инструмент и в определени случаи те могат да налагат санкции, включително до 10% от годишния оборот на търговеца, когато го обявят. Справедлива защо? Защото големите нарушители ще бъдат глобявани с големи суми. По-малките нарушители ще бъдат глобявани с по-малки суми. И това е пряко свързано с кръга лица, които се засягат от такъв тип нелоялни практики. По-големите вериги, те имат много клиенти и там практически стотици потребители биха могли да станат, даже стотици хиляди потребители биха могли да станат жертва на нелоялна практика, докато ако същото като естество нарушение бъде извършено в кварталния магазин, то ще засегне половината вход. И затова процент от оборота звучи най-справедливо. Право пропорционално. Да. И всъщност, освен това, че справедливостта би трябвало да възтържествува, се търси и уеднаквяване на методите и механизмите в различните държави. Например, и сега в Италия, да речем, контролните органи по защита на потребителите могат да налагат санкции в такъв или близък размер, процент от оборот, докато при нас в България има твърдо фиксирани граници за точно определени суми за нелоялни търговски практики от 10 000 до 30 000 лева, което сами виждате, че и като подход е доста различно и едва ли винаги е най-справедливо. За една търговска верига реално той ме е по-лесно просто да си платят глобата, санкцията. Комар ги охапало, както казва народа. Да, за съжаление и такава хипотеза може да има. Кои са най-честите нарушения, които Комисията за защита на потребителите констатира при проверка на хранителни продукти, на хранителни стоки? Най-често хората подават жалби за това, че в магазините се получава измама, да го кажем така направо, по отношение на цената на определени стоки, то понякога доста често използвани стоки. Тоест на щендера вие виждате една цена, на касовия апарат се отбелязва друга, по-висока, защото до сега не сме констатирали в случай на обратното. И това може да не бъде забелязано от потребителя, който закупува понякога доста на брой артикули, не винаги наблюдава внимателно какво отчита касовия апарат, а понякога дори има случаи, в които той няма добра визуална възможност да установи това и търговците използват тази, не бих казал разсеяност, но понякога невнимание, за да правят именно такъв тип трикове. Относно качеството на храните, това, което ние можем да установим
и като нарушение да санкционираме, това е едно друго разминаване. Разминаването между това, което пише на етикета на стоката и това, което като съдържание е вложено в нея реално. Имали сме и такива случаи за нелоялни практики, произнасяли сме се по тях. Това можем да направим след като и колегите от Агенцията по храните извършат съответните изпитвания в техните сертифицирани лаборатории. Но в общи линии основните проблеми, с които хората се сблъскват, са тези. Опити да бъдат ударени по джоба и, или заблудени относно съдържанието на продуктите в определени храни. Кабинетът Борисов 3, така каза Порожанов, за първи път постави темата за двойния стандарт, това, което и вие наблегнете в момента, с изследвания и с ясни послания към Европейския съюз. Министрът заяви всъщност новината, че в втората половина на май вече с Борисов са договорили на първо четене среща на много високо ниво с търговските вериги. Какво ще препоръчате вие за по-добра реализация на българските продукти? В това отношение наистина трябва да се работи, защото от миналите години знаем, имаше доста неприятни случаи, в които родни производители изпищяха, буквално ще кажа, от това, че са поставени при неравноправни условия, доставяйки своите продукти в големите, най-често международни търговски вериги. Бяха направени, разбира се, някои промени в законодателството, които трябваше да препятстват този процес. Мисля, че те и към момента действат. Тук проблематиката малко е отива в полето на конкурентното право, но това, което аз бих казал като мое мнение по въпроса е, че трябва да се опитваме всячески да ограничаваме нелоялните търговски практики, свързани с различните такси, които биха могли да бъдат искани от доставчиците за такса нов магазин, такса рожден ден на определен търговски обект. Нещо, за което наскоро, мисля, че от Асоциацията на млеко и месопреработвателите поставиха като въпрос за нов прием, който се опитват тези търговци да предяват към нашите производители и доставчици, а именно някакви бонуси, които били свързани с реализирания оборот в съответната верига на продукцията на даден производител. Това са все неща, които не правят чест, особено когато говорим за големи и утвърдени в европейски и световен мащаб търговци. Защото смея да твърда, че нашите производители подхождат с еднакъв стандарт спрямо всички, както спрямо своите български, така и спрямо своите чуждестранни клиенти и заслужават абсолютно коректното и лоялно отношение и на тези, които изкарват в крайна сметка своя хляб посредством произведените в България стоки. Надявам се много, че тези разговори ще се проведат, че проблема ще бъде правилно поставен и че съответните изводи ще бъдат направени от тези, които все още не съвсем коректно подхождат към българските производители и доставчици на различен тип продукти. Изчисти ли се поне фактът пред последните години, ако питате всеки собственик на мандра, дори да произвежда много качествено мляко, сирене, изнася за чужбина, както и други примери, че в търговските вериги, т.е. в България, в техните представителства, се влиза общо заето по втория начин, както ние си знаем. И аз рушвет, и аз нещо друго. Има ли сигнали напоследък за подобно нещо? Едно време си беше практика. Ами при нас по-скоро не, защото, както казах, тук става въпрос за междуфирмени отношения и на места на комисията на конкуренцията би дала отговор на въпроса доколко има нелоялен пазар и доколко не. Но моето впечатление е, че все още, макар и може би в по-малка степен отколкото преди, тези вериги имат различен тип приеми, с които се опитват така да понатиснат, ако мога така да кажа, производителите и дистрибуторите, за да се получи по-голям марш при търгуването на тези стоки на пазара. Тъй като цяло знаете, че потребителските цени не нарастват много в последните години, инфлацията е сравнително ниска и сигурно по този начин се търсят нови механизми за печалба. Но това не бива да се допуска, защото както на потребителския терен говорим за нелоялни търговски практики, двойни стандарти и мерки, които се взимат, за да може тези неща да бъдат елиминирани, така и на пазара на конкурентното право не бива да има нелоялни търговски практики, поставящи един търговец, особено пък когато говорим в България за родните производители, в неравностойно положение и неблагоприятно положение спрямо тези, които продават неговата продукция.
Протекционизъм, лоша дума ли? Обикновено я натоварят с този нюанс, но знаем, че и на Запад, в Европа се прави, независимо дали така се формулира с тая дума или по някакъв друг начин, но да пазиш родното и да го промотираш. Разбира се, че не е лоша дума. Много важно е обаче тази дума да има ясна и точна дефиниция в закона, за да може мерките, които се предвиждат посредством евентуални такива законови текстове, да дават и своите добри резултати. Защото в противен случай неясната формулировка би могла да доведе до по-голямо заблуждение, включително и у потребителите, какво биха могли да предпочитат и какво не. Така че един разумен баланс с, разбира се, добрия оттенък и добрия смисъл на думата протекционизъм би могъл допълнително да утвърди родните производители и търговци като коректни и лоялни. А моето впечатление е, че те, особено в последните години и резултатите от нашите проверки го показват, се стремят да бъдат коректни и лоялни към своите клиенти и да работят така, както съвременните търговски правила изискват. Кое е основното, на което трябва да се наблегне при тази среща между Борисов, министрите, предполагам, подшите съм убедена, че и вашите поканят с големите търговски вериги? На какво трябва да държим? Две основни групи въпроси. Нещо, което по-скоро ще маркирам само, това е коректните отношения между търговците, които участват в целия процес от производството, доставката до предлагането на пазара на дадените стоки в тези вериги. И втория, и по-голям от моя гледна точка въпрос, това е отношенията между потребител и търговец. Да няма заблуждаващи нелоялни търговски практики, да се продават стоки в срок на годност. Знаете, че това е абсолютно задължително за хранителните продукти. Когато за определени групи нехранителни стоки и закона допуска изключение, това трябва да става при много ясно обозначена позиция на тези стоки на отделно място и така нататък. И въобще едно излъчване от страна на тези големи вериги към потребителите, че се предлага всичко на цените, на които е посочено, по начина, по който го изисква закона, в рамките на срока на годност, със съответното качество и това, което те ще бъдат, според мен, в добрия смисъл на думата, принудени да възприемат новите постановки на новата сделка относно двойните стандарти и недопускането в тези магазини да се продават продукти с по-лошо качество, отколкото в същите такива магазини в някоя друга държава в Европа или по света, без значение. Оставаме темата за двойния стандарт отворена. Запавам си правото отново да я документираме, така че тя едва ли ще затихне. Все още ли преобладават рекламациите в сектор телекомуникации? Резултатите от дейността ни за миналата година показват, че отново този сектор е сектора, в който най-често получаваме жалби и сигнали от потребители. Аз съм казвал и друг път, че това се дължи не непременно само на нелоялно търговско поведение, но може би и на факта, че всеки потребител, всеки гражданин в България има поне по един договор за някаква услуга от този тип. Било то за телефон, за интернет, понякога и за двете, а и някакви допълнителни услуги. Но все още се срещат на пазара нелоялни практики. Обикновено те са свързани с това, че или потребителите не са достатъчно добре запознати от съответния търговец, от съответния офис на дадения телеком за подробности относно договора, който сключва, и се случва така, че на практика дори по основната услуга вие да заплащате по-малка такса в сравнение с предходния период, изведнъж се виждате обвързани с други услуги, част от които може да не са ви необходими, но за които вие също плащате. Които са били с малки договори. Нещо, което не е било дори понякога обяснено на потребителите. Много е трудно да прочетеш за 5 минути 90 или 80 страници общи условия, но пък е много лесно според мен, ако такава воля има и това е политика на съответния телеком, съответния служител да акцентира върху основните моменти и с няколко прости изречения да обясни, особено когато говорим за по-възрастни хора, на потребителя какво точно ще трябва да плаща от тук нататък, когато получава дадената услуга. Към това апелирам и чрез вашия ефир по отношение на тези търговци. Не е толкова трудно. Някои наши действия в последните години показаха, че проблеми, които са съществували с години, могат да бъдат решени без това да представлява нещо страшно. Пример е предсрочното прекратяване на срочните договори, където ние в резултат и на заведени искове в съда, но и постигнати в хода на тези дела съдебни споразумения с телекомите, успяхме да направим така, че независимо от това колко време остава до изтичането на вашия срочен договор, при желание да си го прекратите без да изтъквате някаква причина, максималният брой такси, които могат да бъдат събрани, е до 3 месечни, което все пак е разумно, имайки предвид, че един срочен договор в някаква степен обвързва и потребителя. Така че ние ще продължим упорито да работим за изчистването на този сектор от съществуващите проблеми.
И в този смисъл е хубаво, че и гражданите са активни. Намаляват или се увеличават жалбите срещу тези, които ги знаем като монополисти? ЕРП-тата, ВИК-то, топлофикациите? Мисля, че като количествено изражение не може да се говори нито за намаляване, нито за увеличаване. Тук по-скоро са идентифицирани няколко проблема, които би трябвало да бъдат решени. Когато говорим, например, за топлофикация, определено се очертава така наречената такса сградна инсталация, която мнозина считат за несправедлива или поне за неясна от гледна точка на това как се изчисляват сумите, които трябва да се платят за използването на топлоенергия в общите части. И затова е похвална инициативата, която буквално от няколко дни датира на Министерството на енергетиката за сформиране на работна група, включително и с участието на нашата комисия, и за разработване на предложения за оптимизиране на нормативната уредба, като тук ще има и граждански организации, които от години работят по изясняването на тези проблеми и са поставили основните от тях. За мен целта, която трябва да постигне тая инициатива е отново, както когато говорихме за санкциите, една справедливост в отношенията между, в случая, доставчика на топлоенергия и потребителите. Тоест, започваме най-напред според мен с идеята за индивидуалните договори, като нещо съвсем нормално и разумно, всеки потребител да си подпише договора, в този договор да пише какво му струва единицата на това, което той ползва, съответно как се измерва и да е напълно проследим този процес. Тогава, според мен, голяма част от проблемите натрупани с годините могат да бъдат решени успешно. Когато говорим за останалите сектори в така наречения монополизиран пазар, симптоматично продължават да са най-много жалбите за надписани сметки, за оспорване на начислени такси, както по отношение на електроразпределителните дружества, така и по отношение на ВИК. Но това е една дейност, изясняването на която върви ръка за ръка и с дейността на колегите от Комисията за енергийно и водно регулиране. И тук остава само да напомня, може би, на уважаемите зрители, че по едно решение на нашата комисия, което е потвърдено и от съда, никой не може да бъде задължаван да плати сметка при положение, че е оспорил в срока, в който той има право да направи това, и до произнасянето на този, който трябва да се произнесе. Например, ако вие имате сметка за ток, която ви се струва, че е надписана, вие можете да оспорите в 30-дневен срок и електроразпределителното дружество е длъжно да се произнесе. Никой не може в този период от време нито да ви кара на сила да платите, нито пък да предприема каквито и да било други мерки, например да ви спре ток. Да, това все още не го знаят много хора. Те си знаят, отиват на касата, плати сметката, после пускай жалба. Ами, за това е важно да кажа. Отговор, да, и редовния. Разбира се, че след това може тези действия да продължат в съда или при произнасяне на регулатора, да се изчиства ситуацията във времето, но поне в този първи етап, този първи период, в който трябва да се получи първоначалното становище, защо тази сметка възлиза на толкова, как е направено изчислението, какво е становището на самия доставчик на съответната услуга, потребителят не е длъжен да заплаща. Онлайн търговията продължава да си търси вратички, да е част от сивия сектор. Минава ли още номерът или става все по-трудно и доколко могат хората да се доверят на онлайн платформите? Все по-сигурна става тази търговия и между другото затова е все по-предпочитана, но тук въпросът има отново две страни, както монетата има две страни. От една страна регулирания пазар, този, който функционира като чист търговски бизнес, според мен става все по-светъл и спазва правилата, тъй като пък и самите правила са такива, че не изискват Бог знае какви усилия и Бог знае какви жертви от страна на търговците. Да, има едно право на отказ, което е най-същественото потребителско право, да върнете стоката в 14-дневен срок, просто защото не ви е харесала, и това е задължението на търговеца да ви върне парите. Но иначе, начина на комуникация, бързия оборот, който предлага онлайн средата, е един доста голям позитив за тези, които желаят да продават своя бизнес по интернет. Но другата страна на монетата е свързана по-скоро с социалните мрежи и с така наречената споделена икономика, която на практика представлява обмен на информация между граждани, между потребители. И тук за момента поне е малко по-трудно регулаторната функция да бъде осъществена, защото практически този обмен на информация не се подчинява на класическите правила за онлайн търговията. И това, което към момента, това беше една идея, която и преди сме споделяли, хубавото е, че Европейската комисия очевидно мисли в тази посока, е да се търси колкото се може по
интензивно прилагане на същите тези правила, които важат за онлайн търговците, към социалните мрежи и към платформите за обмяна на информация, през които върви търговска дейност. Тоест най-малкото първо едно задължение, всяко такова съобщение да бъде брандирано с изричната оговорка, че представлява оферта за продажба, за да може потребителите да е наясно, че не просто някой много примамливо му обещая, че ще му свали звездите и то безплатно. Прилагайки вече тези правила от класическата онлайн търговия към споделената икономика с известни модулации, разбира се, да се стигне до възможността този сектор също да бъде регулиран и там, където има нарушения, да могат да се налагат и санкции. Големите администратори на такива социални мрежи и платформи, без да ги изброявам изрично, разбира се, поне на пръв поглед са съгласни да направят необходимото, за да може техния потребителски интерфейс да позволява първо като информация и второ като последваща реакция да се подчиняват и отношенията, които се развиват в тези платформи на пазарния принцип, който важи в класическата онлайн търговия. Кеден пак, който не е много известен в широката общественост, функциониращият към вас Европейски потребителски център. С какво може да помогне на засегнати потребители именно при трансгранични отношения и проблеми? Точно така. Той се намесва в случаите, когато има международен елемент на потребителския спор. Или потребителя е българин и е пострадал, така да се каже, от взаимоотношения с чуждестранен търговец на територията на Европейския съюз и Исландия и Норвегия. Там също се разпростира този механизъм. Или пък когато чуждестранен гражданин е бил по някакъв начин потърпевш от нелоялно търговско поведение на български търговец. Това е една институция, бих казал, която действа без да може да налага санкции, но координацията, която тя осъществява между органите в съответните държави и между институциите тук в България, на практика позволява в много от случаите да бъдат възприети едни решения, които по пътя на преговорите и на компромиса са изгодни за двете страни, за потребителя и за търговеца. Най-честите случаи, в които Европейския потребителски център е търсен, са свързани с международен пътнически транспорт и най-вече с самолетния транспорт. Изгубени багажи, отменени полети, какви права имаме. Да, за съжаление има. Този транспорт се развива в последните години неимоверно много. Различен пазарен принцип, на който функционират авиокомпании, предлагащи тази услуга, милиони полети, които всеки ден се осъществяват, понякога обективни фактори наистина влияят допълнително върху усложняването на ситуацията, но важно е да се знае, че потребителите имат права, дори и тогава, когато са на летището и им казват, че няма да могат да пътуват. Имат права. Европейският потребителски център неведнъж е излизал и с силни информационни кампании, в които разяснява най-общо в какво се изразяват тия права. В това, че имате право на обезщетение при изгубен багаж, начина по който може да се предяви претенцията, за това, че имате право на настаняване, когато полета отменения закъснее с повече от определен брой часове. И така нататък, няма да се впускам детайлите. Няма просто, случва се това, намира се на летището в Рим, последния пример. Какво трябва първо да направиш? Първо трябва да се запази спокойствие според мен, защото знам, давам си сметка, че хората са изключително напрегнати, защото първо, нали, ясно е самолетният транспорт. Според мен съвсем неоснователно, но поражда известни страхове у хората. И когато ви отменят полета, това допълнително нагнетява напрежението. Но запазете спокойствие, потърсете представител на съответната авиокомпания. Ако това не се случи, връзката трябва да се осъществи с представителството на България в съответната държава, за да може вече да се реагира и на държавно ниво, ако е необходимо чрез такава комуникация и националните институции, както в случая Европейския потребителски център, да влезе в комуникация с съответния такъв в другата държава, като целта е на тези пътници максимално бързо да им се осигури необходимия комфорт и информация за това кога ще им бъде предложен алтернативен маршрут. Това е едно от основните задължения на авиокомпаниите в тези случаи, да премаршрутират, ако не е възможно с самолет по някакъв друг подходящ начин, но да е ясно кога ще се случи, как ще се случи и че за времето, докато това се случи, те имат право както на хотелско настаняване, така и на възстановяване на разходите, които са направили по време на този свой престой. Затова още един съвет, чисто практически, да пазят касовите бележки за всички разходи, които са извършвали, докато са били на летището или ако са се придвижвали от летището до хотела и обратно, защото после авиокомпанията има задължение да им възстанови тези разходи. И ако не срещнат разбиране, да се обръщат към нас,
в първия възможен момент или докато още ситуацията не е приключила или дори след като приключи, защото ние имаме възможност оттам нататък също да въздействаме по отношение на обезщетенията. Има изключително примамливи, като говорим за полети в момента, така оферти. Питам ви като граждани и като експерт. Всеки да, трябва да си направи оценка на риска. Не всеки може да си позволи първа класа, бизнес класа, голяма авиокомпания. И все пак, по-големия риск и по-ниска цена или на по-сигурното да залагат. Особено ако си с малки деца, с семейство. Моето впечатление е, че в последно време, като че ли това, което доскоро наричахме лоу-кост компании, се изравнява и с тези, които национални превозвачи и други авиокомпании утвърдени в годините, защото пък те от своя страна търсят лоу-кост подхода, за да могат да не губят най-вече клиенти, едва ли за да привлекат чак толкова много нови. Така че тук по-скоро не може да се прави някакъв филтър на тази база. Но имайте предвид нещо друго, че когато има такива примамливи оферти, включително за 5 или 10 лева и така нататък, обикновено в хода на резервацията се появяват едни допълнителни такси, едни допълнителни плащания, които вие трябва да направите едва ли не, ако искате да отидете облечен на летището. Така че това са нещата, които вече би трябвало да се преценяват и когато видите крайната цена, да направите съпоставка с подобна оферта за същата дестинация от друга авиокомпания, за да не се окаже, че този, който още от началото е обявил цената с всички формиращи компоненти, накрая ще излезе по-ефтин от този, който първоначално ви е дал само един от компонентите, но в последствие добавяйки всички останали, неговата цена е станала по-висока. Сезонът на почивките започва буквално сега. Започва за много хора. За какво друго да внимават хората? И е... Да. Това са основните проблеми, които могат да възникнат, защото поне по нашата статистика, хората най-често се оплакват в сферата на туризма от това, че са били подмамени с много примамливи оферти, включително чисто визуално, а в последствие се оказало на място, че първо нещата не изглеждат изобщо по този начин и второ и набора от услуги, който е бил обещан, не може да бъде предложен в пълен обем. Добре, тук ще ви прекъсна, даже мисля, че за Чифлик ставаше въпрос. Давали сте и вие примери във времето, как три пъти пускате сигнал към Министерство на туризма заради подадени сигнали към вас, след това се отиви, вече става медиен шум на същото място, същия хотел. Вече пак не минава във времето, как си го обяснявате? Ами, вижте сега, аз не искам да хвърлям упрек към никоя институция, защото смятам, че институциите в България, поне по отношение на туристическия сектор, координирано работят доста добре. И тук ще кажа така, ако вземем предвид обема, броя на местата за настаняване в България, броя легла, туристите, които непрекъснато стават все повече и повече, да, има такива случаи, но по-скоро трябва да ги приемаме като екзотика. Защото, давам си сметка, всеки един такъв случай е изключително неприятен и всеки един потребител, независимо, че може да има 5 милиона доволни и само един недоволен, на него му е провалена почивката. Той си е планирал сигурно половин година, платил си я за нея, отишъл е, провалил се. Ние не можем да неглижираме този факт. Но същевременно трябва да си даваме сметка, че в България качеството на туристическия продукт постепенно се подобрява. И хубаво е, че медиите обаче реагират на подобни случаи, като този в Чифлика, защото тогава вече идва общественото порицание. Не, тя може да е много проста причината. Не да е виновно министерство или тук някой да не си е свършил работата. Вие подавате сигнали, отива до там. Може пак да е корупция. Някой да е дал леко рушвет, че на много ниско ниво. По-скоро може би става въпрос за това, което вие споменахте много, много правилно, за размерите на санкциите. Защото ако на него му е по-изгодно да си плати глобата, която ние сме му наложили и да не инвестира в своя обект, защото ще си ги изкара тия пари и без тази инвестиция и че може да си плати и глобата, то тогава наистина вече това е проблем и тогава той няма стимул да се поправи. Освен, може би, както казах вече, общественото порицание в резултат на медийното отразяване, при което всички хора вече виждат това и си казват, просто не отивам там. Но ние не можем да разчитаме само на това. Би трябвало да има усещане за институционално присъствие и сила, ако щете, и то в добрия смисъл сила, защото санкциите би трябвало да респектират и санкциите би трябвало да имат и ефект превенция по отношение на тези, които биха се изкушили да направят подобно нарушение, защото виждат, че то минава. И в тази връзка, каква е ролята на междуинституционалното взаимодействие за още по-ефективен контрол?
най-важно. И каква е вашата оценка с това, за него в момента? С това, което започнахме, може би, и думите на министъра на земеделието по повод на координацията, която ние сме осъществявали при изясняването на проблема двойни стандарти. Мога веднага да принеса това, ползата от това сътрудничество на терена на туризма, където традиционно и в областните администрации, и на общинско ниво се провеждат координационни срещи, както преди началото, така и в хода на всеки активен туристически сезон. Присъстват представители на всички институции, които имат под една или друга форма контролни и координационни функции. И ние винаги сме имали най-успешни съвместни акции срещу нелоялни търговци, когато сме работили в сътрудничество с Министерството на туризма, с Националната агенция за приходите, с Агенцията по храните, с Икономическа полиция. Само ще припомня един случай от миналата или по-скоро вече по-миналата година, когато задържахме ни бидони с наливен алкохол, скрити в контейнери, когато нашите инспектори забелязаха, че има нещо нередно в бутилките, притекоха се за съдействие веднага хората от Икономическа полиция и се получи една компактна акция, която наистина имаше един сериозен, съществен резултат. Координацията не само, че е възможна, тя е изключително необходима с оглед максимално ефективните резултати, без при това да се стига до излишно натварване както на търговците, така и на потребителите, ако всички тръгнат един по един, днеска аз, утре еди кой си, други ден еди кой си, на проверка, а просто всички, като един добре работещ механизъм, да всеки спрямо своите функции, да извърши проверката, да види какви са резултатите. Ако има нарушение, се наложи санкция, да е ясно, че нещата трябва да продължават напред. Пак с оговорката, че ще продължим този разговор. Нещо към момента важно да сме пропуснали в това интервю. Или за какво ви искате да предупредите потребителите? Ние засегнахме така наречената нова сделка за потребителите от някои нейни аспекти, но тук ми се струва важно да кажа и още едно предимство, което потребителите биха имали, ако тези предложения бъдат приети и съответно станат част от националното законодателство. И това е така наречената колективна защита на потребителските права. Възможностите в съда да се предявяват искове, било то от държавна институция, било то от неправителствена организация, тези искове да са от името на неограничен кръг потребители, засегнати обаче от едно и също нарушение на даден голям търговец, примерно неправилно начислена такса от мобилен оператор. И когато тези искове бъдат проведени успешно пред съда и има такова решение, тогава всеки един потребител на базата на това решение, щом е бил засегнат от въпросното нарушение, може да получи обратно това, което е платил. Това, според мен, заработи ли, ще има много пряка практическа полза за потребителите, независимо, че може би сега звучи малко по-теоретично, малко по-процедурно, защото в много случаи хората като че ли не са склонни да реагират, защото нарушен някакъв дребен техен интерес. Или поне така им се струва. Ним се занимава или се сеща именно, колко ще тегава, както ама, казва цялата процедура. Дори първо аз не съм съгласен, че това е минимална жертва от потребителя, защото да речем не е много сериозно ударен по джоба. Просто създаването на такава ситуация за човека, за гражданина, не е добър атестат. И второ, когато хората не са склонни да реагират, защото не им се занимава, тогава търговците са склонни да търсят още и още начини да пласират, ако мога така да кажа, на пазара подобни практики. И този механизъм за колективните искове ще даде именно възможността, дори и тези, които са казали, бе, не ми се занимава, да могат въз основа на съдебното решение да получат своето обещание. И когато една компания бъде осъдена, защото е натварила неправилно 500 000 потребителя, представете си тя какви пари ще трябва да им връща, за да тогава помисли, и тя ще има много голямо ново. Именно. Да. Така че това бих допълнил само, за да така сглобиме цялостната картина на перспективите пред потребителската защита, наред с, разбира се, актуалните важни проблеми. Тоест новата сделка ще е в максимална степен полезна за потребители в негова услуга. Това е целта. Благодаря ви, господин. Благодаря и аз. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, след като си припомнихме интервюто, което Петя Кузева взе в края на миналата седмица, аз продължавам с няколко заглавия от новинарските сайтове. В Испания закопчаха 41 българи, хващали и купували момичета за проститутки. Една от водещите теми в медиите в Европейския съюз през последните 24 часа. Полицията в Испания арестувала 41 българи, затова съобщи у нас Нова телевизия, цитирайки испанските медии. Българите били членове на престъпна група, която хващала или купувала непълнолетни момичета и ги използвала за кражби и за проституция. Сънародниците ни, драги зрители, бяха обвинени в трафик на хора. При ареста им полицаите са освободили 14 от жертвите. 12 от тях били непълнолетни българки. Останалите 4 момичета са от други европейски страни.
Съответно и полицията е разпространила кадри в Испания от съответната операция, задържането, което се е провело. Разследването е започнало през месец април 2017 година. Престъпната група наемала апартаменти, принадлежащи на банки в Мадрид, и оттам упражнявала своята престъпна дейност. Момичетата били принуждавани да крадат в магазините, мъжете изнасяли плечкосаната стока от Испания към други страни. Апартаментите били претъпкани от жертви, които били довеждани на сила от България. Момичетата, само едно от които е на 13 години, били задължавани да се омъжват за членове на мафията или да проституират като част от сумата, която трябвало да плащат на родителите си. В някои от случаите на пълнолетните били буквално продадени от бащите си, на които се плащало на два транша. Първият в България и вторият, когато девойките вече заработят в Испания. Мисля, че и сами може да стигнете до извода, че става въпрос за определени българи, част от малцинствените групи у нас. Продължавам с няколко други заглавия, които са във връзка с международната обстановка. Знаете, на 20-ти ще се проведат избори във Венецуела. Само преди няколко седмици, преди няколко дена всъщност, гостюто на Добро утро Българи беше заместник външният министър на Венецуела по политики ресор Европа и Европейски съюз. Беше гостюто на Добро утро Българи. С него разговаряхме повече за ситуацията във Венецуела и предстоящите избори там. Интервюто може да го видите на сайта на телевизия Алфа. Русия официално се застъпи за Венецуела. Москва призова да се спре деструктивната практика за намеса във вътрешните работи на Венецуела и да не се тиражират тези за нелегитимност на избирателната кампания. Това стана специално съобщение на Руското външно министерство. Подобни вмятания отвън са на практика намеса във вътрешните работи на суверенна държава, се казва в коментара на Руското дипломатическо ведомство, предаде БГНС. С наближаването на президентските избори във Венецуела, Съединените американски щати и други страни от региона засилват натиска си срещу президентската власт на Николас Мадуро. Съединените американски щати настояха членството на Венецуела в Организацията на американските държави да бъде преустановено. На 8 май вице-президентът на щатите Майк Пенс подчерта, че в устава на организацията се казва, че народите на Америка имат право на демокрация, а на техните правителства се пада задължението да защитават демокрацията. Венецуела се отрекла от тези обещания и затова Съединените американски щати призовават да се преустанови членството и в Организацията на американските народи, заявява вице-президентът на щатите Майк Пенс. Тогава той подчерта, че САЩ настояват всички страни от Западното полукълбо да затегнат подхода си към Венецуела. Според Пенс, държавите в региона трябва да направят три конкретни стъпки. Дойде време да се прекъсне възможността корумпираните лидери на Венецуела да перат пари в нашите финансови системи, каза той, като предложи освен това да се въведат нови визови ограничения, които ще възпрепятстват венецуелските ръководители да пътуват страните от организацията, както и да се привлече президента Мадуро към отговорност за унищожаване на демокрацията в Венецуела. На 20-ти, така или иначе, ще се проведат демократични избори в Венецуела. Темата, разбира се, ще е доразвиме в минутите на Добро утро Българи. Европейския съюз застава зад иранската сделка и ще се стреми да отговори на новите мита на Съединените американски щати. Друга тема, която срещам в страниците на сайта aktualno.com. Лидерите на Европейския съюз се споразумяха за единен подход на Европейския съюз за спазване на иранската ядрена сделка, след като американският президент Доналд Тръмп изтегли Съединените американски щати от пакта, предаде БГНС. 28-те лидери на Европейския съюз подкрепиха и плана за справяне с митата, които Тръмп налага върху европейските метали, заявявайки, че Европейския съюз няма да води преговори с насочено към челото оръжие, каза дипломатически източник пред агенция Франс Прес. Лидерите изразиха подкрепата си към план, включващ подкрепата на държавите, докато Иран спазва сделката, посочи източника. Те също така се съгласиха да инициират работа за защита на европейските компании, които са ощетени от американското решение, което включва повторното налагане на санкции срещу Иран и срещу Иран от страна Вашингтон. Европейският съюз ще продължи да се бори за международната система, базирана на правила, въпреки скорошните решения относно споразумението за борба с изменението на климата, тарифите и Иран, каза източника, след като лидерите се срещнаха за вечеря вчера в София. Драги зрители, както знаете, разбира се, днес ще бъде и официалната среща, на която очакваме не само празни приказки, ами да се вземат и конкретни решения, докато България и съответно министър-председателят Бойко Борисов са председателстващи.
Така, преминавам към други заглавия, отново обвързани по темата. Иран и Турция обсъдиха Обединен фронт на мюсюлманския свят срещу Израел и Съединените американски щати. Цитирам заглавия от NewsBG. Президентът на Иран Хасан Рухани призова мюсюлманския свят да се обедини срещу Израел и САЩ. По време на телефонен разговор с турския си колега Реджеп Ердоган, пише Times of Israel, позовавайки се на Reuters. Мюсюлманските държави трябва да осъдят действията на Съединените щати и Израел с единен глас, казал Рухани пред Ердоган. По-рано Рухани се зарече, че страната му няма да се подчини на провокациите и заплахите, идващи от страна на САЩ, след решението на американския президент Тръмп да изтегли САЩ от ядреното споразумение с Техеран през миналата седмица. В същото време Израел нанесе ракетни удари по Хамас, заглави от актуално.com. Израелските военновъздушни сили нанесоха удари по обекти на Хамас в северната част на ивицата Газа. В отговор на обстрелна позиция на еврейската държава, предава ТАСС, цитирана от БГНС. Според Daily Express става въпрос за 7 удара. Преди няколко минути наши изтребители поразиха терористични цели на Хамас в северната част на ивицата Газа. 4 от тях са от военния комплекс на терористите. Още 3 са свързани с производството на оръжие. Атаката е извършена в отговор на категоричен обстрел на израелския град Сдерот и няколко инцидента с стрелба срещу наши сили през деня, съобщиха от пресцентъра на израелската армия в Твитър. Обстрелът от страна на Хамас стана факт преди едно денонощие, което не доведе до жертви, но имаше материални щети. Хамас са стреляли по военни самолети, но има оцелили къщи на цивилни. Междувременно турската агенция Anadolu Agency публикува информация на база данни на УНИЦЕФ, че от 30 март насам над 1000 деца са били ранени при сблъсъци в Газа. Става въпрос за палестинци, ранени от страна на израелските военни сили. Драги зрители на телевизия Алфа, и с това заглавие завършвам своя кратък преглед на новинарските сайтове. Продължаваме след секунди. Палестинската администрация отзова основния си представител в Вашингтон. Това съобщава Асошиейтед Прес. По нареждане на палестинският лидер Махмуд Абас, Хюсам Зумлот напусна Съединените американски щати. За сега не се уточнява кога палестинският дипломат ще се върне в Съединените щати. Когато те, Съединените американски щати, откриха посолството си в Йерусалим, възникнаха необходимост ние също да вземем решение. И това беше нашето решение. Обясни важната стъпка ръководителят на администрацията на Външното министерство на палестинската автономия Рияд Малики. По-рано излезе съобщение, че ръководството на палестинската автономия възнамерява да подаде съдебен иск в Международния наказателен съд, обвинявайки Израел в извършването на военни престъпления заради изграждането на населени пунктове в окупираните територии. Припомняме, че преди дни в Израел се състоя тържествена церемония по откриването на новото посолство на САЩ в Йерусалим. Междувременно на границата на ивицата Газа палестинци проведоха масови протести, които не минаха без блъсъци. В резултат на протестите между палестински граждани и израелски войници, които стреляха срещу протестиращите, са загинали над 60 души, а над 2200 бяха ранени. В Сочи руският президент Владимир Путин проведе заседание по въпросите на отбраната и развитието на въоръжените сили на Руската федерация. Президентът Путин заяви, че най-новите въоръжени системи ще позволят на Русия да поддържат стратегическия баланс цели десетилетия. През последните години направихме много за укрепването на въоръжените сили. Тяхната структура и численост са оптимизирани и редовно се извършват внезапни проверки на бойната готовност на всички видове войски. Систематично се оборудват части с нови оръжия и техника, отбелязва Владимир Путин. По думите му, през тази година бяха демонстрирани руските перспективни модели и оръжейни системи, които нямат аналози в света. Те многократно увеличават възможностите за обезпечаване на сигурността на Русия. Прогресът на тези системи беше обсъден и на предишните ни срещи. Знаем, че те са в различна степен на готовност. Ние ще продължим да държим тези въпроси под постоянно внимание. Очевидно е, че трябва да продължим напред да модернизираме последователно армията и флота, да ги развиваме във всички основни области, каза още руският президент. Той отбеляза, че безспорно ключово значение за руското въоръжение имат стратегическите ядрени сили. В съответствие с плановете на Държавната програма за въоръжение, тази година ще продължим да заменим ракетните комплекси Топол с най-новия комплекс Ярс. До края на месец декември с тях трябва да се оборудват 14 ракетни полка, отбеляза още Владимир Путин.
Уважаеми зрители на телевизия Алфа, само преди няколко дена в Батак бе проведено литийно шествие поклонение в памет на загиналите през Априлското въстание. Именно Батак даде най-много жертви. От 7000 души население около 5000 бяха убити. Половината са посечени в църквата Света Неделя, в която и до днес има следи от клането. Преди 7 години, между другото, на 2011 година, загиналите бяха канонизирани от Българската православна църква като мъченици. Паметта им официално се почита на днешната дата, 17 май. В студиото при мен е професор Станислав Станилов, народен представител от Коалиция Обединени патриоти. Добро утро, професор. Добро утро. Датата 17 май, наистина, преди точно 7 години, мъчениците бяха канонизирани от Българската православна църква като мъченици. Относно Батак през годините имаше много спекулации, много се говореше. Беше направен дори опит чрез американски посредници и емисари тази дата и това ужасяващо събитие да бъде зачеркнато, да бъде да бъде изхвърлено от историята като нещо, което не се е случило, да бъде обявено за мит най-вече. Днес, към днешна дата, как бихме могли да коментираме спекулациите през годината? Баташкото клане, както и цялата история, е мит, само че е мит, който се е случил. Действителен. Истински мит. Това е истина. Да. Това е истина. Мит не значи фалшиво. Нещо фалшиво, нещо измислено. Мит е едно събитие, обречено, вкарано в сакралното пространство на нацията, част от нейната идентичност. И затова не може да бъде изтрито. Може да бъде изварено от учебниците, но, както е казал класикът, ръкописите не горят рано или късно, те излизат на повърхността. Сега всички тези опити да се деидентифицира българската идентичност водят от едно и също, имат два корена. Единият корен е в политиката на неолиберализма за унищожаване на европейските нации и превръщането им в безлична маса, управлявана от транснационалните компании. Другия мит е опит да бъде възстановена Османската империя и да бъдат изтрити нейните престъпления от историята, за да може отново да завладее земите на Югоизточна Европа, над които тя е властвала 500 години. Това означава унищожаването на тези близо 55 милиона християни, които живеят, обитават това пространство. Югоизточна Европа, наричана често Балкани, което не е много правило. Има ли пробуждане от гледна точка на законодателна изпълнителна власт, които да следват заветите на историята ни? Има пробуждане, но няма ярки маркери, няма ярки белези. Има едно надигане на националното в българите, даже и на тези, които по-рано подкрепяха подобни стъпки, както на времето на един паметник. Преди няколко години беше един паметник, го бяха обновили във връзка с Априлското въстание, на което беше сменен надписа и беше сложен надпис. Чакайте да се сетя как беше. Прости, но не забрави. На кого да прощаваш? На престъпника, на главореза? Това е опита да се изтрие историята, но аз всяка година присъствам на честването на Априлското въстание в Панагюрище и трябва да ви кажа, че с всяка измината година то се издига на все по-високо и по-високо ниво. Миналата година присъстваше президента, тази година присъства председателя на Народното събрание, кмета на Панагюрище, който е от ГЕРБ, е един истински патриот. И ако внимателно се проследят записани всичките му речи на тия чествания, те са далече, надминават остротата на Атака. Което може би е хубаво в такива дни. Разбира се, защото там... За евросолидарност и за Обединена Европа преди години говореха какви ли не глупости по време на такива дни. Няма нищо общо нашата история с евросолидарността. Ние може да сме солидарни с всекиго, може да сме солидарни за всичко, което не касае нашата национална история, идентичността на българите и нашите интереси. Да, солидарността е относително нещо. Какво значи солидарно? Те са партньори, те вика са нашите партньори. Ей, какво направиха с шофьорите, транспорта? Това не са партньори, а са чорбаджи, господари. И ние трябва, като сме в Европейска съюз, да сме наясно и трябва да си браним интересите колкото можем по-яростно.
Ако се върнем по-назаре в годините, партия Атака беше направен скандал във връзка с едно посещение на политическа партия Атака, на което вие се опитахте да отбележите паметта на историята. Там се опитаха да смачкат нашата изява, да ни произнесе волен ежегодната среща, от тогава ние не ходим. Аз ще ви кажа кога и аз не съм ходил, макар че това е моя избирателен район. Аз ще ви кажа какво беше лошото ми общо впечатление. Не става дума за сблъсъка. Значи, общо празнува ли се още? Значи този ден... Той се празнува първо. Този ден не бива да бъде празник. И не може да бъде празник, защото е ден на поклонението на жертвите. Не може... Бяла роза си закичих и да, едно хоро от циганки, повечето от цигани и циганки да обикалят площада. Това не може. Още ли е чалга и кебабчета там? То България всеки празник накрая завършва с чалга и кебабчета, али да не е само с, да е само с кебабчета, няма значение. Но има празници, които завършват по един достоен начин, като това в поклонението пред панагирище. Но това не е повод да бъде празник. Значи празника на града, празненството трябва да бъде на друга дата. Това е денят на поклонението и в този смисъл трябва да се отбелязва по подходящ начин. Аз не знам каква е политическата обстановка и как народните представители гледат на Батак и на историята ни. Нека да покажем от лаптопа, искам, драги зрители, да ви запозная с местната власт на община Батак. Тя е малко известна, разбира се. Нашите избиратели, дори и столичани, които в момента ни гледат, надали могат да изберат повече от 5 общински съветника в София. Но пък повод за размисъл е за това какво представлява Общинския съвет на Батак. Само няколко имена искам да ви прочета. Джамали Зекир Яшар, Иван Мехмед Карасан, Мустафа Весфи Мула, Осман Наимов Аликов, Осман Меджин Баквача, Хасан Вадат Шериф. Това са общо взето половината общински съветници, които днес представляват политическата воля на гражданите в Батак. Това са помаци, не са турци. 2015-2019 техния мандат. В интерес на истината, имената, турските имена са ми намалели доста. Предния мандат бяха, мисля, че от 13 човека бяха 9 човека с такива имена. Няма значение, повдига повод за размисъл. Аз не ги познавам тези хора. Не искам да ги оценявам, няма да говоря за тях. Аз се надявам те да имат българско самосъзнание. За мен е това като че ли по-важно. Тяхното самосъзнание е винаги раздвоено. Аз си спомням, че на първите, нали, до сега са правени два пъти преброявания на българско население след промените. На първото, помаците в Екоруда, на първото преброяване 90% от тях се бяха писали турци, на второто 45% само. Тоест се завръща едно съзнание, че те са, ако и да са мюсюлмани, са различни от турците. Общо взето, Батак е дело на там главните, като изключим войската, която е дошла по някое време, главните главорези са помаците от Барутин, начало с Ахмет Ага Барутанлията, които са извършили тези чудовищни кланета. Баши Бузукът, който се смята, че е така една неподдаваща се на команда маса, всъщност е турското опълчение, което си има командири, има си ред, има си призивни, обявяват мобилизация, те веднага се събират и тръгват. И обикновено въстанията в Турската империя от характера на това като Априлското и прочее са потушавани по този начин. Първо с Баши Бузукът, редовно иска рядко участва и с чудовищни кланета. Рязането на глави и в Османската империя е част от държавната политика. Когато турците превземат, аз съм учил един извор, превземат една унгарска крепост, всички, които са в крепостта, които са вътре в крепостта, са предали, след това ги обезглавяват. Купища от глави, трупове и прочее, прочее. Това е традиция, това е политика. Това е политика. Но не се Ердоган изкарва тази политика като пример. Тази варварщина, ще го видим, той изкарва ще видим като... Ердоган докъде ще стигне. Той манипулира масите чрез това, чрез османската империя, чрез... Имперското съзнание, имперската традиция в Русия, в Турция е жива. Тя е почти всички държави, които са били империи, традицията е жива. И в Франция е жива, и в Германия е жива. Народното събрание дава минута мълчание по какви ли не поводи. Редно ли е на днешния ден също да започне с минута мълчание? Не, това сме го предизвикали, аз не си спомням как реагираха, защото вече отдавна мина, но призовавали сме от парламентарната група да се поклоним.
пред жертвите на Батак. Забравата е част от политиката. Всички атаки срещу нас са малко зрители на Алфа и малко хора. Вече се спомня, че още в началото на прехода с турски пари беше купен един холандски историк и следовател, който написа книга за културата на българите в Османската империя. Тази книга беше политически насочена срещу самите българи, че са нямали култура, че са едни предатели, че са едни страхливци и така нататък. Спомням се, че тогава с никой не му отговори. Отделни статии, такива, които аз съм писал, и някои други колеги, почти не се забелязаха, трябваше да се напише една фундаментална книга срещу тази теза. Но тя така потъна в историята и няма много следствия. Въпросът е как се представят тези престъпления на Османската империя срещу българите и изобщо срещу човечеството в съвременните учебници. Те са много, много, много пестеливо описани и с така смачкани тия събития, които всъщност създават. Иначе като смачкаш събитията, стои един път този, който е, така да се каже, мисли независимо, мисли обективно, само на базата на прочетени него факти, няма въстание, априлското въстание, но нищо, баташкото крайбрежие изобщо го няма. И тогава българите, защо да ги освободят? Те са били добре. Няма престъпление. Има опит за изкарване на тази теза. Да. Тезата е, че българите нямат нужда, даже не са искали да се освободят, защото са били добре, ама лошите руснаци, видите ли, ги надъхали да се искат държавата. И това е. Но сега, ако питаш българите, искат ли да имат държава, не искат, ще кажат, че искат. Професора, през годините многократно партия Атака е входирала в Народното събрание за обявяване датата 17 май като ден на геноцид на българите в Османската империя. Османската империя. Този мандат още не сме го внасяли, това нещо официално в Народното събрание, но ще го внесем, вероятно. От 2005 до ден днешна те се смениха много правителства. Винаги е предлагано, винаги е отхвърляно. Спомняте ли си какви са били мотивите и какво са ви казвали? Няма мотиви, гласуват против. Какъв политик е, ако не каже защо гласувам против? Ще гласува, защото се знае и няма нужда да излизаш и да настройваш избирателите срещу себе си. Като почнеш да приказваш това, което говори ДПС, изключително изказване от ДПС, което като че не е вярно и прочее. Че няма нужда и защо се бъркате в историята? Защо сме забъркали? Ние се бъркаме изобщо в историята. Това е въпрос на морален акт. Това е морален акт. Не е никаква история, никаква юстиция. Това е просто морален акт. Трябва да се помни миналото, особено онова минало, което ни е унищожило като народ. Сега българската нация е една, може би, най-дезинтегрираната нация в Европа и това е резултат от 500 години престой в империята. Където българското етнокултурно пространство е било насечено на части, така че българите изобщо нямат исторически спомен за държавата си. Добре, този геноцид, за който ние пледираме и сме описали в мотивацията, не е чисто само физически геноцид. Това е културен геноцид, унищожена е елитарната част на нацията и затова българските културни постижения имат на профанно ниво. Българската култура е само българската народна култура, която се изучава от етнографията, етнологията, която е много силна, много оригинална, много красноречива, но е само тя. Иначе няма писатели, няма художници, няма композитори, няма нищо в Османската империя. Чак като се освобождаваме, започват да са тези проявления на века на просвещението и сме закъсняли 200-300 години от европейските народи. По тази причина. Противниците на партия Атака обвиняват за това един друг режим, обвиняват една друга държава, но нека да не говорим какъв, по тази Какъв режим и каква държава? Тук става дума за комунизма, я погледнете през комунизма, какъвто и да е било той, какви литератори имахме, какви писатели, какви поети, какви художници. Така е, професор, добре. В оставащите ни 10 минути искам с вас да обсъдим една друга тема. Благодаря ви за коментара, който направихте по първата част на разговора ни. Сега вчера пристигнаха огромна група евролидери в нашата столица.
трафика, тапите ги оставяме на страна. Често да ви кажа, ще има ли ефект от цялата тази среща, ще има ли ефект от всичко това, което наблюдаваме, от думите на премиера Бойко Борисов, който го играе малко като миротворец, да ви кажа честно. Един обединител такъв правилно го играе. На Балканския полуостров. Правилно го играе, макар че не може да бъде такъв, защото ние не сме такава държава. Но по принцип правилно го играе, трябва някой да го играе. Това и той го играе. Сега колко добре го играе, съвсем друг въпрос. Не мога да преценя ефекта от това представителство, какъв ще бъде ефекта, защото в момента не може да преценяваме ефекта, докато ни е свършило представителство. Да дадем на равна сметка какъв е ефекта, разбира се. Общ Балкански съюз. Разбира се, правителството и всички, които се занимават с това, които играят в цялата тази игра, в цялата тази схема, те вероятно ще си припишат страхотни постижения, колко са велики, колко са такива, но общо дето този ъгъл на Европа, европейски югоизток, винаги е бил задния двор на европейците, винаги са гледали на нас презрение. Никога не сме имали от модерно време, не сме имали собствено мнение. Винаги граници са били прекроявани с участие на европейците. Винаги нови държави са били създавани с подтехен диктат. Даже днешна България е пак подтехен диктат, макар че руснаците са имали друга визия за нас, като са ни освободили, но Европа цялата тази схема е подменила. Ето сега в съвременно, в най-съвременния период създадоха нова държава Косово. Бомбардираха остатъчна Югославия, бомбардираха европейския град Белград и така нататък. Не, че има симпатии към сърбите, но трябва да има някаква справедливост, някаква равнопоставеност. Сега Крим бил анексиран, а Косово не беше анексиран. Но както един път казах в предаването Панорама преди. Извинявайте, да отворим една скоба. Каква е вашата позиция по въпроса с Косово? С Косово. Вашето лично мнение. Европа начало с американците създали на албанците държава. Това е историческа съдба, аз не мога да я съдя. Значи за сърбите важи една максима. Като продължение на повече от век си вземал от околните, има една, идваш до една позиция, когато почваш да връщаш. И даже почва да ти взимат и твоето. Това е ключа на обяснението за Косово. Косово е сръбската история, Сърбия. Нали, сръбска територия. Сега, че косоварите са се размножили толкова много, че сърбите станат малцинство, е друг въпрос. Това е вече въпрос на други политики. Но ето Европа, примерно, искат косоварите да имат собствена държава. Европа вика, добре, правиме. Искат руснаците в Крим собствена автономия да се присъединят към Русия. Там не може, защото нали, международните общност и прочее. Значи двоен аршин. Няма смисъл да го коментираме. Македония, Албания. Сега, ако българите в Македония, сегашните, както се наричат, част от тях се наричат македонци, други разбира са българи, прочие, ако кажат, бе, ние сме българи и искаме да присъединим Македония към България. Какво ще стане? Ще стане това, което е стало много пъти. Ще съберат европейците, ще правят тънки сметки, бе, това дали ще е добре за нас или не е добре за нас. А за нас дали е добре, това излиза македонците, това е съвсем друг въпрос. И те ще решат какво ще става. Няма да решат македонците, нито българите. Както в Крим. Няма да решат руснаците, които са 85%, ще реша филанки шията там някъде. Балкански съюз, възможно ли е такова нещо? Балканския съюз, много опити са правени, но обикновено балканските съюзи са създавани на едни балканци срещу други. Да, едни балканци срещу други. Когато е създаден големия съюз срещу Турция, Балканския съюз, пак вътре е било имало тайни споразумения между Сърбия и Гърция, между Гърция и Румъния. И прочее, срещу българите, които на техния такова място, те са центъра на европейския югоизток и зато и срещу нас винаги има конфликт. Евроатлантиците сякаш не могат да разберат нрава и характера на хората, които живеят в Балканите. Тук напротив, могат да го разберат. Напротив, могат да го разберат, но не ги интересува. Могат да го разберат, ако вникнат в нещата и обективно отсъдят кое, какво, как и така нататък, да прочитат историята внимателно, да видят кое е че за всеки го трябва да има място на тази територия, но те не искат, защото не ги интересува. Това, те най-напред делят собствените си интереси и останало всичко останало. Но тук не са само техните интереси.
От чисто историческа гледна точка ние може да кажем, ето и Австрия има интереси, може да кажем Унгария има интереси, Русия има интереси на Балканите, има, Турция има интереси на Балканите. Тук е такова място, пресичат се векторите на много, на много интереси и затова ние трябва... По пътя на логиката не би ли трябвало точно да на това място да вървим и да дърпаме напред? Ние трябва да се съобразяваме с уния интереси, които са паралелни на нашите. Тоест да си подбираме съюзниците. Да се подбираме уния, които са добронамерено настроени към нас. И да използваме тази, което ние никога на практика не сме правили. За Македония липсва позиция като челичи. Гърция имат доста силни позиции относно името и нейното членство. Сърбската пропаганда, хайде нея да не я коментираме. Но... Аз мисля, че политиката на България към Македония в момента е правилна. Мисля, че отварянето ни към Македония и македонците, македонско отваряне към нас е от, за момента е от голяма полза и то е на една единствена база. Свободното общуване между България и македонци. Аз бях с делегацията, която сключи договора с взаимно приятелство и как беше, не спомням точно формула. Добро, и бях и разговарях с много македонци, включително с съветници на президента, с един министър и така нататък. Даже на една вечеря седях до началника на македонското разузнаване. И изобщо и бях изненадан, че силата на, че нивото на българизма е доста по-висок. Аз си мислех, че е по-нисък. Ще се подобрят ли? В момента правителството, доколкото аз оставам с впечатление, работи за подобряване на културно-историческите връзки. Ще има големи противоречия и големи затруднения, особено по четирите на историята, но мисля, че може да се подобри. Никой не бива да си мисли, че нещата ще вървят така гладко, право и нагоре. Mm-hmm. Тук ще има и сривове, ще има и противоречия, но общо взето... Тук май топката е да, на академичните среди на България, топката, на Македония. Топката изобщо не е и никога не е била в академичните среди. Академичните среди винаги са били наясно с положението. А сега нали има създадени комисии, които ще чистят комисиите тези исторически? Комисиите може да са създадени, после чистят комисиите. Има исторически извори. Говорим за Средновековието и Възраждането. Има текстове просто. Ще ви дам един елементарен текст. Първото издание на песните на братя Миладинови. Mm-hmm. Там е написано народни песни на македонских бугара. Какво четене? Изданията са македонски народни песни в Македония. Какво, за почетене? Става дума за избори. Става дума, че като приканат, че Симеон Самуил бил македонски цар и дигнал въстание срещу българите, да, неговия внук Иван Владислав е оставил един надпис. Неговия племенник Иван Владислав е оставил един надпис. Аз, Иван Владислав, цар на българите и по род българ. И продължава. За какво говорим? Кой македонец в средните векове ще каже, аз не съм македонец, аз съм българин. Елементарно, на времето Божидар Димитров за подигравка, за глума беше казал, 100 000 евро плащам на всеки, който ми намери от средновековието исторически извод, където пише, че и там има македонци. Такъв няма. И не съществува. Добре, благодаря. Има хубава пословица, има хубава максима, какво казал македонския историк. Немам докази, али твърдим. Аха. Добре, благодаря ви, благодаря, професоре, за разговора. Ние, уважаеми зрители, продължаваме със следващата тема. Руската държавна корпорация Росатом е готова да участва в проекта АЕЦ Белене под всякаква форма, каквато определи българското правителство. Пред български журналисти първият заместник генерален директор на Росатом Кирил Коларов приветства намерението за възобновяване на проекта. Той акцентира върху изявлението на премиера Бойко Борисов, че правителството възнамерява да внесе в парламента предложение, което да отмени приетото по-рано решение за спиране на строителството на АЕЦ Белене. Най-важното е, че българското правителство е решило отново да започне изграждането на АЕЦ Белене. Струва ми се, че това е най-важната и най-позитивната новина, коментира Комаров по време на форума Атом Експо 2018, който се провежда в Сочи. Затова ние винаги ще бъдем готови да поемем всяка роля, каквато правителството определи като възможна за нас.
като ЕРС подизпълнител, като доставчик на определено оборудване, като технически консултант, както бъде удобно на България, допълни той. По-рано българският министър на енергетиката Теменужка Петкова заяви, че Росатом са конструктори на проекта, производители на оборудването. Без съдействието и без тях няма как да вървим напред. Тук искам да отбележа, че имаме едно прекрасно сътрудничество с колегите от Росатом. Мисля, че там няма да имаме никакъв проблем, посочи тя. Президентът на Руската федерация Владимир Путин откри Керченският, с който свързва Русия и Крим и е най-дългото подобно съоръжение в Европа. Това съобщиха руските медии. По време на тържествената церемония Владимир Путин се качи на тежкотоварния автомобил КамАЗ и го подкара от единия край на съоръжението до другия. Руският президент поздрави работниците с успешното приключване на проекта. Следва да се отбележи, че проектът е завършен 6 месеца по-рано. Керченският мост, или както още го наричат Кримският мост, е дълъг 19 км и широк 227 метра. Той свързва полуостров Крим с руския полуостров Таман. Мостът има 4 автомобилни и 2 железопътни платна. Помним, че изграждането на Керченският мост започна през 2015 година. По него само за 16 минути се стига от Краснодарския край до град Керч на Кримския полуостров. Обикновените граждани вече могат да използват съоръжението. Предвидена е и част за ЖП транспорта, но тя ще бъде готова до година. Построяването на моста струва близо 7 милиарда рубли, а основната цел е да намали изолацията на полуострова и да се улесни пътуването на пътници и стоки. Ситуацията в Палестина продължава да се усложнява. Палестинците погребаха десетки загинали при протестите, след като Съединените американски щати официално преместиха посолството си от Тел-Авив в Йерусалим. Жертвите станаха над 60, а ранените са около 2200, съобщиха световните медии. Палестинските лидери определиха случилото се като касапница, а световната общност реагира с загриженост и осъди употребата на насилие. Съветът за сигурност на ООН свика извънредно събрание. Палестинският лидер Махмуд Абас обяви тридневен траур във връзка с гибелта на десетки палестинци в понеделник и масова стачка по случай 70-та годишнина от Накба, националната катастрофа, както палестинците наричат създаването на държавата Израел. По-рано Абас заяви, че Палестина няма да приеме САЩ в качество на посредник в палестинско-израелския конфликт и настоява за международно посредничество чрез провеждане на конференция с участие на редица страни, а не само на една държава. Временно президентът на САЩ Доналд Тръмп определи церемонията по откриването на посолството в Йерусалим като чудесен ден. Майк Пенс, вице-президентът на САЩ, заяви, че с признаването най-накрая на Йерусалим за израелска столица Съединените щати избраха фактът пред измислицата, а фактът е единствената истинска основа за справедлив и траен мир. Мнозинството европейски държави осъдиха действията на Вашингтон като дестабилизиращи. Китай призова и израелци, и палестинци към сдържаност, а Русия поиска страните от региона да избягват действия, които биха разпалили още повече насилието. Протести срещу преместването на американското посолство от Тел-Авив в Йерусалим се проведоха в Лондон и Вашингтон. Припомниме, че статутът на Йерусалим е един от ключовите проблеми в палестинско-израелския конфликт, възникнал в средата на 20 век. Пресекретарят на руският президент Владимир Путин Дмитрий Песков заяви, че действията на службата за сигурност на Украина срещу представители на руски медии са възмутителни, предаде агенция ТАСС. Службата за сигурност на Украина е обискирала офиса на руската информационна агенция РИА Новости Украина в Киев. Самата медия информира, че е задържан нейният главен редактор Кирил Вишински. От службата за сигурност на Украина заявиха, че е разкрита мрежа от медийни структури, използвани от Москва за водене на хибридна война срещу Киев. От своя страна Маргарита Симонян, главен редактор на руската телевизия РТ, написа в Твитър, а по-късно заяви и на пресконференция, че Киев явно е решил да отмъсти на Русия за Керченският мост. Тя съобщи, че украински сили на реда са нахлули и в офиса на РТ в Киев. Нашите служители не отговарят на обажданията, сайтът ни не се обновява, телефоните са блокирани, написа Симонян. Говорителката на службата за сигурност на Украина потвърди, че е обискиран и киевският офис на РТ. По думите и телевизията е забранена в Украина, посочиха от агенция ТАСС. Не закъсня и реакцията на руските власти. Пред журналисти Дмитрий Песков заяви –
Ако тези действия на правоохранителните органи в Украйна имат някаква връзка с професионалната дейност на тези медии, това са възмутителни действия, които са в разрез с всички норми и правила. Те заслужават да бъдат най-строго осъдени по линия на съответните международни организации. По думите на Песков, Русия ще предприеме ответни мерки, но първо е необходимо по-подробна информация за случая. РИА Новости отбеляза, че Киев продължава да ограничава работата на руски медии в Украина. Включително редовно забранява на руски журналисти достъп до украинска територия. Само през март 2015 година от властите на Украина са прекратени акредитациите на 115 руски медии. През октомври 2017 година в Киев е задържан журналистът на НТВ Вячеслав Немишев, а в края на август същата година руската журналистка Анна Корбатова. На 9 май 2018 година в база на прословутия украински сайт Миротворец са включени имената на руските журналистки Олга Юриева от телевизионния канал Русия и Валентина Соловьова от Първи канал. Северна Корея, драги зрители, отмени преговорите на високо равнище с Южна Корея, предаде BBC. Внезапното решение е плод на остра реакция от страна на Пхеньян заради съвместни учения на американски и южнокорейски военни. От Северна Корея обявиха, че ученията са провокация. Отмененето на разговорите с Юга е и сигнал към САЩ във връзка с договорената историческа среща между президента Доналд Тръмп и севернокорейският лидер Ким Чен Ун, която е насрочена за 12 юни. През март Тръмп се съгласи да се срещне с Ким Чен Ун. Ние двамата ще се опитаме това да се превърне в много специален момент за световния мир, написа тогава американският президент в Твитър. Драги зрители на телевизия Алфа, продължаваме към следваща тема. Ще бъде ли реализиран проектът АЕЦ Белене? Темата отново се повдига в публичното и медийно пространство. Ако Народното събрание даде мандат, процедурата за избор на стратегически инвеститор за АЕЦ Белене може да стартира до края на годината. Това обяви вчера енергийният министър Теменужка Петкова по време на участието си в международния форум в руския град Сочи. Вчера, всъщност преди няколко дена, малка корекция, драги зрители, целта ни е проектът да се осъществи на пазарен принцип, без предоставяне на държавни гаранции и без договори за дългосрочно изкупуване на произведената енергия, обяви Петкова. Тя съобщи още, че докладът за АЕЦ Белене ще бъде внесен до дни в парламента, от когато правителство очаква мандат за преговори с потенциален инвеститор. Драги зрители на телевизия Алфа, от вестник Труд път друго заглавие, стартират АЕЦ Белене до края на годината. Един доста оптимистичен вариант, който, често да ви кажа, не ми се вярва да граничи с реалността, но така ли и иначе колегите от вестник Труд правят един анализ. До дни пада мораториумът върху строителството на проекта. Дали това ще се осъществи, също не е ясно, предвид разнобой в управляващата коалиция. Веднага мога да ви покажа едно име. Това е господин Делян Добрев, който по една или друга причина винаги е заемал позиция твърдо срещу проекта АЕЦ Белене. Едно от неговите последни медийни участия е следното. Държавата по абсолютно никакъв начин не трябва да инвестира и да гарантира АЕЦ Белене. Така или иначе, ние отново трябва да си зададем въпроса, трябва ли да бъде отменен мораториума върху строежа, върху мораториума на АЕЦ Белене или не. Студиото за коментар съм поканил Никита Христов, енергиен експерт. Добро утро, господин Христов. С вас много пъти сме говорили по темата АЕЦ Белене. Тя отново влиза в медийното пространство. Този път, често да ви кажа, мое учудване идва от думите на премиера Бойко Борисов, който сякаш преобърна палачинката. Вече проектът е надежден и необходим. Стигнаха ли до този извод управляващите в България? Да, мисля, че най-после се стигна до този извод и наистина това е така. Други въпрос е, защо беше необходимо да се спира, но в крайна сметка, ако всичко наистина завърши добре, е наистина добре. България наистина има нужда от този проект, независимо какво ще бъде участието на държавата, дали по-малко, дали по-голямо. Споделяте ли тезата на Делян Добрев, че държавата въобще не трябва да участва под каквато и да е форма в проекта АЕЦ Белене? Не, не мисля, че държавата изобщо не трябва да участва. Така или иначе, държавата вече притежава оборудването, което е около 3 милиарда или дори 3 милиарда и половина. Така че най-малкото с тази вноска би трябвало държавата да участва. Освен това, след като и на нейна територия е добре, винаги е добре държавата да има представа да бъде вътре в проекта и в крайна сметка, след като проектът е
е печеливш, както се оказа от всички сериозни анализи, които се правят, включително и последния от БАН. След като проектът е печеливш, така държавата дори ще има и част от печалбата. Трайчо Трайков коментира така. През първите 10-15 години АЕЦ Белене ще губи пари, ако някой не я компенсира. Ако ние загубиме оборудването, ще загубиме вноската, коментира Трайков, а според енергийният експерт професор Атанас Тасев, обаче централата ще излезе на плюс. Още първите 5 години, след като започне работа, след 15 години ще носи много приходи. Това сочи изработен от него модел преди години. От два полюса, две коренно различни мнения. Истината някъде по средата ли е, както винаги? Тъй като съм участвал и аз в анализи, бих искал да кажа, че мнението на Трайчо Трайков не е правилно и не знае на каква основа е то. Изчисленията показват, че АЕЦ Белене се изплаща от продажбата на електроенергията и то на пазарни цени, без да се финансира нито от държавата, нито от когото и да било. По този начин тя ще изкарва достатъчно пари, както да се покрива разходите, така да се покрива и разходите по изплащане на кредита. Това го показват анализите, които са правени до сега, така че няма такава опасност. АЕЦ Белене трябва да бъде дофинансиран, било в първите години, било и по-нататък. Всъщност се досещам откъде идва това неразбиране. Просто такива псевдоспециалисти от типа на Трайчо Трайков много често допускат грешката, като усреднената цена, така наречената на английски levelized cost, тази, която е усреднена за целия период на експлоатация, това са 60 години и плюс 10 години строителство, те са даже и 70, и цената естествено се качва от инфлация, от ескалация, още повече заради екологични причини. Ще има и допълнително увеличаване на цената на тока, по-високо от инфлацията, но е нормално цената с годините да се увеличава. И като се направи едно осредняване и се получава въпросните 8 цента, които са 16 стотинки на киловатт. Но тя е осреднена. Тя ще бъде реална примерно в 2050 година, когато всички цени вече са високи. Обаче това такива специалисти като Трайчо не могат да го разберат и продължават да говорят, че тази цена е прекалено висока, като я сравняват с настоящата цена, която примерно е по-ниска. Да, от тук вече се получава. И от тук се получава, казват, няма да бъде изгоден проектът, трябва да се доплаща, а всъщност такова нещо няма. АЕЦ Белене в самото начало няма да работи да продава на 8 стотинка, ще продава на пазарна цена и това няма да е пречка, той да може да се изплаща. Доколко от това зависи обаче, колко тя ще бъде държавна, колко ще бъде частна, ще бъде от смесен тип, как ще бъде изгледана? Възможни са различни варианти и тук просто е въпрос на българските власти да решат. Вие имате ли предпочитания? Говори се за французи по проекта, говори се за китайски инвеститори, Росатом седи пък от другата страна. Да, има много желаещи, които ако не се лъжа 5 на брой общо, което още веднъж показва, че този проект не може да бъде губещ. Това е много интересно, господин Христов. 20 години слушаме, че този проект е едно блато, загробване. Какви ли не неща слушахме за проекта АЕЦ Белене? Срещу проекта АЕЦ Белене, прощавайте. И изведнъж имаме 5 инвеститори, и то под световна величина, които искат да го построят. Ако е толкова лош проект, откъде дойдоха тези инвеститори? Да, разбира се. Такива инвеститори винаги е имало. Просто не се даваше някакси публичност, не се даваше гласност на желаещите. А всъщност не се правеше и конкурс да се разбере колко са на брой и кои са всъщност. Такива инвеститори винаги ще има, след като един проект е много изгоден. Наистина той ще бъде от голяма полза. Както за инвеститора, така и за България. И затова България би трябвало да има участие. Дори да няма участие, пак ще носи ползи от тая гледна точка, че ще има евтина електроенергия за развитието на България, ще има разходи, които ще влизат като заплати, като данъци
и така нататък, фондове, които се отделят. Така че ползи наистина ще има. И тук просто вече въпроса какво съотношение да бъде участието, в какво съотношение да бъде участието на държавата. Може би предишният вариант на около 50% е добър, може и да бъде само с вложените до тук 3 милиарда. Което не е никак малко като сума. Да. Росатом, къде застават? Те в целия проект? Още в подновяването на проекта Росатом предложи финансиране, като това, което ние в момента го мислим, то непрекъснато стоеше като възможност да бъде финансиран от Росатом. Било като заем, както е в Унгария, защото знаем, че в Унгария държавата изцяло е собственост на централата, но финансирането е като заем от Росатом. Този вариант наистина би бил добър и за България, ако нямаше такъв голям брой лъжеспециалисти, противници на АЕЦ Белене, които говорят за някаква зависимост, че как Русия щала да не завзема и така нататък. Иначе варианта наистина е много добър. Когато се направи конкурс, вече може и този вариант, както и другите варианти, един път да се преценяват. За втори или трети път споменавате конкурс. Имаше и малък скандал около това, че около АЕЦ Белене конкурси няма. Има преки преговори и пряк диалог. Но реално конкурс за това кой да бъде инвеститора, кой да построи централата, май нямаме на този етап. Имаше един търг, когато се определяше изпълнителя на АЕЦ Белене. И сега би трябвало да има такъв, когато има много желаещи за инвеститори, а трябва да се избере един. Всъщност не е задължително да бъде само един, възможно и да бъдат и различни. Даже има и такива идеи с възможно и китайски, и руски, а защо не и френски, говори и с френската страна. Просто това е въпрос на избор на правителството и властите и да мислят кое ще е най-добре. Желаещи за проекта има, което е най-важното. Въпросът е да се избере кой предлага най-добрите условия. В световната практика много често се получава този, който е собственик на този, който изпълнява проекта, да осигурява и финансиране. Знаем, така беше и с Софийското метро, един лъч, който беше финансиран от японски банки, беше строен от японски фирми. Това е едно предимство, което може да се използва, тъй като при това положение могат да се получат по-добри условия. Защото след като от една държава идват и самия проект и финансирането, и имат съответните ползи, тогава може да се търси най-доброто възможност за България. Кой е най-оптимистичният вариант към днешна дата във връзка с проекта АЕЦ Белене? Да падне мораториума, кога започва, кога ще намерим инвеститор, кога ще започне реалното строителство по площадката? Най-оптимистичният времеви период? Аз мисля, че мораториума може естествено много лесно да падне. Останалото всичкото зависи от властите. Ако наистина подходят сериозно, аз мисля, че до една година бихме може могли... Може да започне строителство. Може да започне, да. Ако не се бавят излишно, ако не се поддават на разни внушения на противниците на проекта, мисля, че до една година би могло нещата да тръгнат вече към строителство. Стига да има желание от страна на правителството. Благодаря ви, господин Христов, за информацията и за това, че припомнихме ползите за проекта от АЕЦ Белене. Драги зрители, сутрешния блок на телевизия Алфа ще продължи с един материал на моята колежка Олга Гурска. Става въпрос за филма Собибор. На 8 май в Руския културно-информационен център София бе представен новият руски филм Собибор. Премиерата на филма вече се състоя в Русия, Полша, Чехия и Съединените американски щати. Повече от следващия материал. От мен приятен и спокоен ден.
На 8 май в Руския културно-информационен център в София бе представен новият руски филм «Собибор» на известният актьор Константин Хабенски. Премиерата на филма вече се състоя в Русия, Полша, Чехия и в САЩ. Филмът разказва за единственото успешно масово бягство от концлагер в историята. Тази година се навършват 75 години от момента на това събитие. Режисьор и изпълнител на главната роля е Константин Хабенски, а Собибор бе режисьорският дебют на актьора. Преди дни филмът бе представен в залата на Съвета за попечителство на ООН в Нью-Йорк. Премиерата се състоя с участието на Хабенски. В техните сили е да направят така, че нашите деца, децата на нашите деца да живеят в мир, съгласие, любов, сподели Хабенски. Той отбеляза, че зад всяка държава, която представят дипломатите, стоят конкретни хора, конкретни животи и конкретни съдби. Нашият филм разказва за хората и е предназначен за хората, каза още той. Руската лента за събитията от преди 75 години е актуална и в наши дни, тъй като показва тежката, ужасяваща истина, която не трябва да се забравя. Това заяви преди прожекцията на филма «Собибор» постоянният представител на Руската федерация в ООН Василий Небензя. Филмът «Собибор» е представен в България с подкрепата на посолството на Руската федерация в България, представителството на Россътрудничество България, Национална асоциация на международните отношения и компания «Беатон», която започва своя маратон с новия руски филм в качеството си на разпространител. На закритата премиера на филма «Собибор» в Руския културно-информационен център присъства посланникът на Руската федерация в Република България Анатолий Макаров, посланникът на Казахстан в България Темиртай Избастин, ръководителят на представителството на Россътрудничество България Павел Журавлев и други официални лица. Господин Донев, току-що приключи премиерата на новият руски филм «Собибор». Какви са ви първите впечатления от кинолентата? Това е един много силен филм. Силен и като въздействие. Не само като тема, но и като мащаба на художествени средства, които са използвани в него. Изключителна актьорска игра. Подход, който в традициите на най-доброто руско и съветско кино не се фиксира в една единствена личност, а успява да създаде колективен портрет на едно голямо общество. Поредица от великолепни актьорски изпълнения, които създават мащаба на насилието, на тежката ситуация, в която живеят хората в условията на нацистски концлагер. И в същото време дава възможност на максимално широка публика да се идентифицира с различни типове поведения, различни характери. Въобще един филм, който е потресаващ не само с темата си, но и с равнището на художествената реализация. Видяхме един известен холивудски актьор Кристоф Ламбер, също така един много известен актьор руски Константин Хабенски. Да. И всъщност той е и режисьор на тази кинолента. Малко повече да разкажем. Това е след прекрасни роли преди това в най-различни жанрове. За мен ще остане незабравимо неговото изпълнение в «Адмирал». И мисля, че тук той при цялото внимание, което има зад камерата за организацията на наистина един сложен филм в художество, в постановъчно и актьорско отношение, защото има десетки, може би не всички от тях са достатъчно популярни извън родината си, но всеки от актьорите, които присъства във филма и в най-малката роля, оставя запомняща се следа в съзнанието на зрителя. Кристоф Ламбер разчита в много по-голяма степен на своята аура, на своето излъчване на биографията, която носи като голям актьор, но въпреки това създава един забележителен образ на една доскоро считаща се за господстваща нация, която загива, умира пред очите ни, която агонизира в хода на целия филм и е обречена на изчезване. Изключително интересен филм, защото във всеки детайл, във всеки отделен персонаж има собствена история със собствен знак и собствен смисъл. Вие като човек, който разбира от кино, филмът «Собибор» всъщност е режисьорски дебют на Хабенски. Как оценявате неговата режисьорска работа? Изключително високо. Много е трудно с подобен мащабен филм,
който правят големите майстори в кулминацията на своята кариера, с значителна масовка, с значително необходимостта да се обхване голямо пространство, една сложна за разказване история. При всички случаи. Сложна и за гледане, и мисля, че филма намира точния баланс между върховите преживявания, крайната жестокост, представянето на гранични ситуации на човешкото съществуване по начин, който да бъде адекватен и поносим за съвременната публика. На практика този филм, режисурата се изразява в най-голяма степен чрез онова, което Хабенски най-добре умее и чрез своите актьорски изпълнения, и чрез работата си като режисьор в театъра. Да провежда своите идеи, своето внушение чрез актьорските изпълнения, но не бива да се пропуска и изключителната операторска работа, която създава, дори успява и най-жестоките сцени, най-жестоките картини да ги превърне във вълнуващи художествени образи. За концлагерът Собибор не се е говорило, може би, десетилетия. Сега в един момент, когато ситуацията в света става непечена, Хабенски сякаш вади един спомен и го показва на хората, вероятно за да не забравят. Точно така. Всяко поколение има нужда от такъв филм. Когато ние бяхме 20 годишни, гледахме Иди и виж на Елен Климов, който имаше до голяма степен подобно въздействие, подобно внушение. Така че според мен е прекрасно, че съвременното поколение кинозрители има възможност да се идентифицира или по-скоро да съпостави себе си с поведението, с постъпките на героите от филма и да намери измерение за себе си на техния подвиг и на тяхната издръжливост в една нечовешка ситуация. Мисля, че тази тема не може да бъде изчерпана. Тази тема винаги ще присъства, защото всяко поколение има нужда от своя подобен филм, от своя Собибор. Още повече, че филмът е базиран върху реални събития от историята. Първата премиера премина в Варшава, в Полша, естествено в Москва, в Чехия, и беше показан преди дни буквално в Съвета за попечителство на ООН в Нью-Йорк. Днес, на 8 май, се състоя и премиерата у нас, в България, в София. Ще излезе ли филмът на широкия екран у нас? Да, от името на колегите от разпространителската фирма Beatom искам да уверя всички зрители, кинозрители в България и всички почитатели на руското кино в България да очакват този филм в киносалоните. Малко повече от седмица той ще бъде представен отначало в София, а постепенно и във всички градове. И се надявам, че той ще намери своята публика. Той е необходим филм и не бива да очакваме бързо разпространение и бързо стигане до зрителите, но мисля, че той е филм, който достатъчно дълго ще присъства в киносалоните и постепенно ще стигне до всички, които искат да се срещнат с неговото изкуство. Мисля, че този филм е подходящ и за въвеждане на най-младото поколение кинозрители в тази проблематика и в историята на тази война, която не бива да забравяме и няма да забравим. Своите впечатления от филма пред камерата на телевизия Алфа сподели и представителят на разпространителите на филма Собибор за България, режисьорката Майя Вапцарова. Госпожо Вапцарова, кога ще се състои първата прожекция на широкия екран след тази премиера, която се състоя днес на Собибор? Фактически тази премиера, която е днешната, тя беше закрита прожекция. Тя беше просто за всички нас, за да видиме как ще се възприеме този филм. Защото на всички ни беше чудно. Това е един неслучаен филм. Това е един филм, който се явява, дето се казва, между много революции и уж мирен период, който също е накълцан страхотно. Но премиерата ще бъде в Люмиер, НДК, на 17-ти вечерта. Така че
Интересно ми е как ще се реагира, защото тази премиера вече виждаш на къде може да тръгне едно произведение, на къде може да тръгне едно изкуство. А всъщност за каква аудитория е предназначен филма? Филма е предназначен за доста така разнолитна аудитория, защото да, действително в момента, в който ние изживяваме това, че една средна класа и една бедна класа в момента стават абсолютно излишни в обществото, защото отново се заражда онова общество, което държи средствата за производство. В тоя, да се казва, изкуствен интелект. И всички ние просто ни подлагат на бягство. Въпросът е в момента колко ще издържим ние. Защото това е предизвикателство пред всички нас. Особено пред хората на изкуството. Защото всички мислят, че изкуството не е нужно. А изкуството е, което ражда този изкуствен интелект. И ако ние не успеем да измислим онази или онова нещо, което би могло да ни постави над това, което досега е измислено, просто на нас не предстои също една такава история. Просто ние трябва отново да се стегнем много яко и да измислим това, което ще ни спаси от този изкуствен интелект, от последствията, от бедността, в която навлизаме все по-силно. Така нататък. А чия е идеята филмът да бъде показан в България? Той мина в Полша, в Чехия, в ООН, в Нью-Йорк е показан. Да. В Москва вече върви с пълна сила. Ами вижте, това е също един вечен въпрос. Историята на евреите, това изтезание, което съществува и начинът те да го превъзмогнат, да излезат от него, да сътворят живеца, който отново би могъл да се разпростре между хората. Според мен това е идеята, това беше идея фактически основно на Чавдар Минчев и след това вече се събра една група, която е за дружбата с Русия. Събраха се други хора, които постепенно разбраха, че едно такова нещо е необходимо в момента на българския народ. Струва ми се, беше необходимо и за мене, като го гледах сега. С какви впечатления останахте сега, след като изгледахте филма? Какво послание носи той според вас? О, на мене носи много послания. Мен носи действително страшно много послания и няма да ни стигне вечерта да ги обясним, но основното послание е живей истински. Докосни се до истината на живота, за да можеш някак си да преодолееш това, в което живееш. Има идеята, намери си темата, за да съществува.